Vitni s vámi Olga, Chris, Adventure. Този трик и герой сме играли Undertale. Аз си герой бях Ширар. Правил със студент. Ми хареса и решил да го засняя. И той някой ден ще го Да. Тук има нива. Аз съм стигнал до 12 и от него ще почна. Просто минаваме препятствия. И следващото ниво може да почне в тази посока. Ето сега ще почне в тази посока. И виждате идея. Сега последно ниво и ще пустим друг мод. Това беше Easy. Ще пустим Medium и накрая Hard. Да. Medium. Но брат можно. Това ниво. Играем хард. Много плохо. Оп.
И ти трябваше да правя призма. Следен път. Да, играта, това да кажа, да мога да ви хареса и това не би било ясно. Да, това е да. Да, да, да. Хареса.